Saca da cara do cara. Vai se desgraça, maciaca. Fora, tchau. Tragnaste? Aí, tchau. Trago a mesa, estou. Amy? Povinimo, как излиза? Екипиран. Добре, добре. И аз пострадах. Как ли го знаеш? Да, с чесън. Не, аз не съм лют на това, ама ми е неприятно, като ме... Така... Не уверен с капата ти одиш. Това си затвора, да не би... Ма верно с капата ти одиш, остави я тука капата. Лиза е вътре! Много е шубе. Това е здраве, бе, Чичо Васо. Ай, майка, какъв късмет, господи. Я съм ларят има с мен. Снощи вика, той е здравословно. Днеска вече е опасно. Това панеща са. Мани маската! Оно за това нещо. Чо-чо. Ти хвам сипя малко вода на теракова. Ей, тук е горе, аз съм дете пигнала. Ръчета от джебове. Абе, ключ от колата къде е? Да, вече. Две са. Две ме преследват. Две утепахи, две ме преследват. Сега, ако вземат номера на колата, до София. Верно сега. Той е милион. Та е втората, оставил. А така че се нарочим, са че се качи. Ема, е до там. Маш обедно, да претръчи няма да глапе. Абе, долу как починах да мажем и айде. А ме имаш ли то здравословно, а? Вчера ми вика, а то здравословно, а? Ти не си спомена, тога толкова не чувам. Айде, чао! Отва ли пентер, бе, да си чай? Се отучиш. Айде, доли, че отвори се, ама.